Изминали са 200 години, откакто Флоранс Найтингейл поставя началото на професията медицинска сестра, чийто ден отбелязваме на 12 май. От тогава до ден днешен това е една от най-уважаваните и благородни професии. Точно сестрата е надеждата до леглото на болния, която всеки човек споменава с добро, когато оздравее. Петя Кичукова е старша сестра на отделението по неврохирургия в МБАЛ Бургас. Отдала е живота и сърцето си на професията. Има 45 години стаж, всичките в бургаската болница. За мен е чест да бъдеш медицинска сестра и призвание, защото ти трябва да се отдаде на тази професия, да я обичаш. И аз се гордея с това, че съм медицинска сестра. Искам да честитя на моите колежки, абсолютно на всички, защото всички заслужават много. Абсолютно всички са герои. Да ги поздравя с празника, защото на днескашния ден ние трябва да сме щастливи, че работим тази професия, която е една голяма отговорност не само към болния, ти се отдаваш на него, но ти имаш отговорност към семейството, към неговите приятели. В общественото пространство обаче битува тревожна статистика, според която до 10 години медицинските сестри в България напълно ще изчезнат от държавните болници. За съжаление, така се говори доста отдавна, но не се вземат никакви мерки. Ние обучаваме много млади кадри, но малко остават в Бургас. Къде отиват? Ами повечето отиват по частните болници, малко остават, макар че не сме дали страшно много кадри. И тези кадри попълват частните болници, които са в Бургас и много заминаха в чужбина по много причини. Всички се досещат какви са. Най-сериозната причина за отлива от професията на медицинската сестра е все още ниското заплащане в страната ни. За сравнително малкото пари, които получават, отговорността е голяма, а натовареността е прекомерна. Обществена тайна е, че сестрите работят на по две, а понякога и на три работни места, за да могат да поддържат щогоде приличен стандарт. Петя Кичукова е в пенсионна възраст, но продължава да работи. Казва, че за нея това е призвание. Вярваме, че това е така. Както и че сърцата ти сестри като Петя все още има в страната ни.